Българи на уникална експедиция ще прекосят Африка от Александрия до Иглен нос с автомобил. Още за авантюристите разказват Петър Нанев и оператора Благой Момчилов. Дни, 20 000 км през 8 африкански държави и голяма доза адреналин. Александър Костадинов никога не е имал слабост по екстремните изживявания. Това, което го мотивира да тръгне за Африка, е любопитството. Ще ни се да покажем малко повече за Африка, извън легендите, които всеки българин има за този континент. Ще ни се да направим паралел с това как един среден българин живее, сравнено с един среден африканец. Защото понякога ние не ценим това, което имаме. Заедно с Александър за Африка тръгва и Росен Михайлов. Дни преди старта подготовката тече с пълна сила. Предизвикателство е да преминем Судан, тъй като там се минава в Судан единствено чрез ферибот, който е всеки понеделник и за който не се приемат резервации. На нашото искане за резервация ни казаха, че може да минем след един месец. Така че предизвикателствата са в пълен ход. Александър и Росен ще споделят екстремните си преживявания в онлайн дневник, който може да четете в интернет. Хората трябва да преследват мечтите си, хората трябва да ценят това, което имат. И едновременно с това хората трябва да не си слагат сами някакви ограничения, да излязат навън и да откриват, да трупат опит, да бъдат любопитни към света. След Черния континент екипажа има намерение да покори Азия и Северна и Южна Америка. За BTV новините Петър Нанев.